И какво става, хора? Добро дошли в следващото видео по моя канал. Аз съм Бирислав и днешното видео взех Макон, как чакай, Макин. Аз го взех в миналото видео, не в миналото, просто аз днеска с него видеото, но се оказа, че не записвам гласът ми. И всичко те е накинато, но въпреки че тук взехме Макон. Майикон. Добре, трябва да се научим да казвам името. Смених този пич. Много от вас се чуете защо го смени, брат. Защото вече имаш такъв. Може да вземем Стив. Да, как иде. Ами, сега ще ви кажа защо. Защото той се дига. Нали вече е Шампионска лига картичката. А Реал Мадрид има другия месец, не на 6-ти, имат мач срещу Арсенал. Ако победят този мач, той ще стане 107 оверал. И как видят в момента струва 340 милиона. И се дигне, може би с 200 милиона, ще стане 500 милиона и така хората ще го искат повече и съм на плюс. Така че затова взех той, затова взех ето Майкън, да, както и да е. Да може като той се дигне на достатъчно голяма цена, да го продам и да имам много коинс. И така. Ето защо взех Майкин. Да, трябва да се науча казването. Но както и да е. А вие ако искате още на FIFA Mobile и не само, мога да пръста абоната се върна към банката. Ако сложен сте, защото тут целта ми е за този месец. Не за другия, за март-април. Да направим. Бъде се абоната, където би трябвало да ги направим по-бързичко. И така. И остана буквално в отбора да смениме Донорума и Марадона. И да ни е готов. Може би се стават. Те двама трябва да се видим. Донорумата 103 и Марадона 104. И буквално какво искаш повече, човек? Какво искаш повече? Така че, да. Така, започваме матча. Дембеле отнема топката. Пуска веднага към Торе. Торе се обръща тук. Прави някакви финтове, Торе. Тук може би трябваше да продам човека. Трябваше да продам тук. Добре, защо изкарам толкова напред защитниците? Чакай с върна дефени да върна. Да се преберат. Брат, такъв фал е. Добре, моя. Викам, брат, такъв фал в сферито. Я да видим паса. Перфектен пас. Кинг. Вич. Торе. Дембеле. Дембеле е много бърз. Тук трябва да има фал. Браво. Сега да. Това път си на моя страна. Тук ще центрирам между другото. Защо ги центрирам там, бе? Не съм искал там да центрирам. Но поне толкова е в нашето притежание. Вече не е в нашо. Сега че къща на врата. Нали тръгвам към толкова Марадона, брат? Не тръгва. Връщаме дефенка. Браво, Видич. Торе. Марадона. Торе. Мартфако, май. Трябваше може би са на две крачки по-напред и тогава да го набочам. Да го пръсто пауър, но не. Добре, Марадона пресича. Това е краят на матча, кажа по времето. 0-0. Просто аз имам положение пича, даже не е пипнал толкова. Той е пипнал къде, ама никакво положение няма човека. Тук един от тях поне тъп начин токата. Центриране пича, само не с центриране, моля те. ЕВП. Брат.
И опет трябва би скоро време да го смя. Защото положението е много зле. Фал. Браво бе сега. Какво ще я правя? Тук ще я подам тая. Няма да я центрирам. Туре! Не 1-0. Я е Туре. Я е Туре 5-5. И мога да си позволя да ударим и да бия и с ватата крак. Така че и това тук го демонстрира Туре, че е 5-5. Добре. Пече нещо. Ернандес. Не, положението е много тегаво. Дуспа ще свири. Какво? Пише на свири Дуспа. Това е 100% Дуспа. Тук играта малко на бутна, да ви кажа честно. Но за да се... Оф, сега ще го вкара човек. Браво, Дорова, бе. Трябва да се разсеме, че... Фани ги, бе. Това трябваше 100% Дуспа човек. Майко мила! Рите! Вързе ми на куче! Не, тук ако скрипта ми помога. Скрипта ми помога тук. То път си признавам. Един удар имам. Това беше най-скандалният матч, който съм играл през живота си, качество. Добре. Втори матч. Поемът има по-слаб отбор. Наше по-малко пие. Трябва да не загубим, защото ще ни свали доста повече. То беше матч. Топ матч беше направи кам. Беше ужас. Има Салах, Марадона, Джерард. Не му видех вратаря кой беше. Стам. Трябва да взема Стам, май така се казваше. Сега ето от хиротата. И ще го взема, ще сменя Кинг. Но там видях, че излезнаха нови хирот. С 180 такива, пише в коментарите. Заслужава ли си тя, защото с 180 точки това са 18 дни подред, брат, да събира Марадона! 1-0. Диего Армандо Марадона открива резултата в осмата. Но такъв пас на Торе. И Марадона с деснячката ли? Да, може би с деснячката. Вкара голът. Браво, Марадонка. Пресираме яко опонента. Салах на момине Ернандес. Туре. МП. Не бе, защо трябваше само напред, бе? Оп. Не бе. Знаеш бе, може да го пресеча. Вкарвани. Изравнителен гол. Какво да се прави? Но сега ще го оправим.
Корнер, окей, корнер. Корнер! Ще центрираме тук. Айде бе, скача бе. Вирт! Айде бе, брат, стига бе. Те фейдинг. Но този пич има много пейс. Браво бе. Добре, ръчка бе. Добре, какво свири то бе? Наш ли свири? Не свири наш. Ай, толкова ми вкара Вирца. Стой тук. Браво, Вирца. Първо по време 1-1. Добре. Торе и... Ей, фал. Дембеле малко двойни. Тук си подам на Вирц. Видич. Армандо Марадона. Диего! Нищо не знам колко скъмов си има Марадона. Ме трябва да шутирам с десния му. Кинг малко се. Браво, Кинг. И накрая паса беше. Даже не съм искал да подам към него. Това трябва да е за. Точно така. Там ще видя. Брат, добре бе. Сега ще ги изкара от може би. Добре. Фал. Ей. Що не свири то фал? Мисля, трябва да сме на вратаря. Мисля, трябва да сме на вратаря. 100%. Вратаря не е слабото отбора ми. Да прави някакви спасения там, но... Добре, бе. С кой да комбинирам, брат? С кой бе? Къде сте, бе? Моето буквално ги няма на терена. Казах Хазард там, бе, ей. Браво. Неха ми топката. Ернандес ги отне и естествено брат с рикошетчето. Ще остане при него притежанието топката. Супер. Да, ето, отнемам брат. Фал даже за него има. Аванта свири следята. И сега свири едно, не, две брат. Той колко... Какво направи, бе? И сега брат... Айде, искам атаката. Тиче, бе. Хазард! Хазард е спасителят на матча! Айде, Хазард, браво, бе. 2-2. Каква финеска само от Хазард. Браво. Пиче няма сърце, брат, да гледа този матч. Коя минута му вкарах? Не знам. Има вече 3 резерви, да. 95-та минута, брат. Му вкарах. Браво на Хазард, спасителят на двубоят. Така да видят третия мач, видим с кой ще е. Има добър отбор. Може би 110, да, 110 трябва да е. Какви са ми такива оценките за новото ни попълнение в състава? Представя се добро ниво е. И какво да кажа? Добре. За първите. Даже трябва да говоря на 107 да ми бъде.
110 тук бих казах малък отбор. Там. Да, трябва да вземе и там. 106. Да сме на Кинг, защото Кинг не е добър си Кинг, ама Стам си е Стам, брат. Ще го взема след 10 дни. И така. Аре, ей, фау, ей! Ей! Сега тук ще го вкарам, не му върди вратаря. Вкарвам. Не, вратаря някакъв добър човек. Ако беше такъв по-слабичък вратар. Айде, Мартинесе. Добре. Ще знаем кой е вратарят. Отнехме толкова. Да. Що говоря, бе? Фау. Върс към Хазард. Хазард пише да опита да навлезе. Ернандес Зайва, стигнал бе, брат, ти си бърз, бе. Браво, бе, Ернандес судия. Айде, Хазард. Марадона! Хазард, къде ги даде, бе, човек? Чак там, толкова дълга. Добре, тук няма фал. Добре. Сега ще пречупиня финт. Фина се обърне, брат. И къв с това му свириш, бе? Ами гол, брат, не можах се. Добре, не е гол. Чакай, видим сега внимателно, не бързам за никъде. Имам 4 минути до баното. Атаката. Подаването. Фал. Фал ще свириш, браво, бе, сега, браво, бе. Това вкарам 100% обаче. Не ме интересува кой е вратар. Мадре мия. Но не е Мартинес. Мартинес е Мартинес, брат. Вратаря му е добър. Наистина. Ще толкова тарят като вратар, кой да си взема. Защото ми трябва вратар. Вратар до 500 милиона коинс. Според вас, кой е най-добре? Опа, Дембеле. Дембеле, тук не може да пробие. Много трудно да се вкара на Мартинес, наистина. Бате. Финеската, брат, Мартинес си ги фаща, едно си. Да. Изкакна Дембеле, брат. Изкакна турета да държи. Днес, брат, то филм го направих преди 20 минути. Тук не можахме. Армандо Марадона. Изстрел, брат, къв той изстрел, бе, Хазард? Положението е... Да, е тук. Щупения
Финт. Айде атаката. Да, брат. 0 минути. Съдя. Да, брат. Свири 0 минути. Свири ги, бе, брат. Майко. Браво сега. Браво. Добър си. 0 минути, брат. Това беше последната за атака. Брат, пичи има един скапа удар. Един удар има, брат. А вратаря му е, брат, некъв нацепен. То Мартинес много варди, брат. Наистина. Така. Опонента има същият отбор като нашия. Като оверал имам предвид. 106. Аз в принцип 107, но използвам друга комбинация, така че да. Имаме 104 макс. Без нали лево. Лево ли? Добре. Месец между е много бърз и много пъргав. Като дясно крило. И дори тази карта. Не съм искал за тренер, иска да се обърна. Игра. Не. Брат, добре бе. Ще го вкара тук. То няма какво да направя, брат. Няма, брат. Тук просто това не се спася. Дорвам се метък някакъв. Да не казвам колко. Добре бе, натиска пас, човек преди подава. Верно, брат. Преса яко. Кой е? Не техна, брат. Хазард. Добре бе. Фал, брат. Ей. То път може ще го вкарам това. Не се знае. Много ги завъртех тук обаче. Наистина много ги завъртех. Изпуснах си палецето. Истина проблем. Преса! Ще ги сгреши газ. Да, брат, ще ги сгреши, ще ми вкара, да. То вече е много за него. Ако беше вкара това, брат, но и приключва матч. Добре, къде ги центрира това? И за малко ще ми вкара. Брат, къде си ми виж който майкан. С него трябва да тръгна. Просто няма с кой да... Брат! Кой беше? МП? Чуваме ли се днеска? МП днеска изобщо има ли го? В това видео. Не знам. Просто това беше ужасно. Какво да направим? Може аз пред топката. Диего Марадона. Фау! Тук ще биета. И ще вкарам този път. Какво? Той буквално ми би фала сам бота. И загубихме матч тук що. Заради бота. И той не се с това ста топка между другото.
Да! Просто, брат, просто. Не знам. Какво да кажа за тази игра. Какво да й кажа малко. Фаул. Остана и това да бие бот. И даже не ги ударих хубаво. Брат! Брат викал, че това няма да влезе. Ради Диего Рома Марадона. Да, Марадона вкара. Какъв гол само? Това е най-хубавият фаул, брат, който съм бил по живота. Не най-хубав. Просто беше най-хубаво насоченият фаул. Помните си има къде по-хубави фалове от това. Брат, тук на Марадона. Изравняваме резултата в 70 някоя минута, не видях коя. Но ако може да обърнем, ще е чудесно. Първо един МБП да вкара. Но дебеле. Брат каза обърна, бе. Що загубихме точно тази част? Къв мале! Бате! 2 минути, брата. То брат 2 на 1 свири край. Това е трети мач би трябвало. Не четвърти. Да, има повече удари. Последен мач правим за вилото. И така. Ако се една победка да завършим, ще е перфектно. Колкото е равенства, не. Това не знам колко равенства. То пича май 108 евро или 109. Би трябвало 109. Не знам колко победи направихме. Една-две победи май направихме и две равни, три. Не знам. Една победа и три равенства направихме. Май. Така. И между пак напомнете ми 111. Напомнете ми долу в коментарите какъв вратар се взема за 500. Да, за 500 милиарда. Милиона. Аз съм имах толкова с пари. Да. Това обаче е добър. Тук не се защитих добре, защото се разсеях. Вече е добър. Просто се разсеях тук. Видич. Трябва сме на комбинацията също така. Да играм с повече защитни цели. Не знам. Защото виж се спич с това комбинация и аз не мога пробия. Хазард! Кой не му пробие, бе? Кой не му пробие, бе? Хазард. Хазард нещо видео, нещо се раздава много. Просто финеските на Хазард са убийствени, брат. Убийствени. Но не едно. Ебапе, отче, кажат няма брат и ги загуби, ева. И това трябва дошка да ги спаси. Остана това да не спаси и да слагам край на всичко. Марадона. Братович. Добре. Кинг показва, че не трябва да бъде сменен. Изкахна Хазард. Но се получи атака хубава. Хазард! Брат! Трябваше да ги спирам. Трябваше веднага да ги бия. Бай сега става интересно. Не е интересно, а опасно да е. Видиш, брат. Какво да кажем? Къде ги даде МБП? Ооо! Дембеле! Дембеле отне топката и подаде към Вирц. И Вирц трябваше само да си ги насочи към
Празната е врата. И 2-1, брат. От 0-1. Пича. Не знае какво, брат. Но минути поражение, брат. Къде е края, бе, човек? Трябваше да свири края, брат, точно като поста. Центъра, то, брат. Да. Разбрахте ми, даже не мога толкова перфектно. Трябва да вкарам трети гол, брат, и да приключва мача. Туре. Дембеле. Видите, Дембеле, топ, ще ги центрирам. Туре! 3-1! Vamos, бе! Край на матча. Не, край де. Мога нещо да стане. Дембеле с Дембеле. Туре с левакчиката отново. Отбелязва. Наистина Туре, брат, е много добро хиро. Но ще един от най-добрите. Но след него е май там. Така ще го взема. Тук. Браво, тук. На Кинг. Отново. Ще има ли 4-1? Марадона! Че между има Буфон. Интересно. Много интересно има Буфон. И вкарах не тия лесни гола, брат. Видич! Не! Браво, Дорунка. Брат, викам, че Хазард е там. Не! Трябва да правим така грешки, хора. Той няма време, брат. Той да сега и да вкара. Аз просто си ги задържа. Но добре да не вкарвай того. Много се върти, но Туре. Туре, брат. Но кой подам, бе, да, МБП? Скачи. Браво. За сега. Гол! Дайте ме вкарах. Казвам, че застана, защо му подавам тук, буквално може да тръгна сам. Буквално. И да си вкарам четвърти гол. Кинг отново отнема, брат. ЛП. И това ще е 4-1! Не 4-1, корнер. Окей, ги центрирам, бе, брат. Айде! И това е победа! 4-1 срещу такъв опонент 111 от това Реал. Овар Реал. Какво говоря по идеално? Да, хора. Какво да ви кажа за новото ми попадение? Много добре се представи всичките мачове. И съм доволен от него, така че вие, ако искате още най-силно балзаните, може да се абонирате за камбанката. Не пропускате следващия видео в канала ми. И чао, до следващия път.